И здравейте потребители в YouTube, аз съм The Best Nourishment, Крещанин. Играме в Солплекс и днес темата ни е ресторант. И да започваме. Аз го правя малко облядка. Аз ще го направя. Човек, как ресторант? Това изобщо не е. Аз ще го направя по-малък. Просто ресторант на да. Това е трудно обаче. Ще направя на един етаж. Ясно е. Ама ще е проблем. Човек, искам да ми се падне затворническа клетка. Знаеш как си го тренирах на таблета, но какво ти изглеждаш? Какво затворническа клетка? Ресторанта не знам как ще ми се кръсти. 6 минути, не знам дали ще ми стигне времето. Направи го доста времечко. Не знам. Мен воли само една част дъжд. Никъде друга да не воли. Една малка част воли дъжд. Не знам. Век, това е много богат този ресторант. Няма да ми стигне времето. А трябва да направя отстрани. Не постройката. Добре, айде бе, 5 минути ще ми стигнат. Ще ми стигнат. Не стигне, мога. Смъчмък. Как ти върви ресторант? Чото? Как ти върви ресторанта на Добре. Малко повече, защото не знам, че толкова голям го направиха. Това е чеката. Това не може да става чеката. Сега намериме. Имаш ли? Имаш ли? Да. Чакай, много време направих това. Къде? Аз върху... да. Килим.
Надявам се да е добра. Няма да ли стигне? Мен ще ми стигне, мисля. Не, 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 мен. ще стигне, ще стигне. Аз не знам дали ще ми стигне. Ще стигне, сигурен. Моето може да не стигне обаче. Защото я направи по-крива. Не ми стигне. Ще ми стигне. Нещо лаги. Лаги бе. Една минута. Те направи кухня. Ако май няма да ми стигне времето, това не го намирам. Забрави. Толкова си. Почти. Тук е вече. Добре. Що? Край. Не ми стигна времето. Нищо. Става? Какъв ресторант бе? Грозно е? Грозно, да. Става ти снимаш ли, бе? Да. О, вътре е готино. Вътре си е готинко. О, мога. Има много така. Моето е най-грозно. Това на кое? Това прилича на къща. Това на кое бе? Кое? Това. Къде да знам? Грозно е. Да, наистина. Това прилича на къща. Не му стигнало времето. Много голямо го е направила и му не е стигнало времето. Чакай, аз забравих да гласувам. Грозно е. Моето. Твоето. Давай ес. Давай, че е яко. Мега яко. Да. Мега яко. Чули? Мега яко. Яко. Тук си направи, тук си кашка.